топ 3 грешки, които абсолютно всички хора правят, включително и аз съм правил, когато съм почвал някаква диета или съм искал да отслабна в началото, и аз ги правих тия неща. Така, първата грешка. Спирам вредната храна, която знам, че е вредна. Казвам се, спирам сладко, спирам газирано, спирам шоколад, спирам пържено и така нататък. Но не знаех едно за макронутриентите. Така, пърженото мазнини, сладкото въглехидрат. Това са най-големите източници, нали, за енергия на тялото. Тоест, ти не можеш да си отрежеш най-важните източници за енергия и да искаш тази диета във времето да пребъде. Тоест, няма значение какво ядеш, пичове. Няма значение дали ядеш шоколад, дали ядеш пържено, бургери, пици, банички. Най-важното е в края на деня да си в калориен дефицит. Тоест, да си изгорил повече калории, отколкото си поел от храната. Втората грешка е свързана с първата. Масово хората не си смятат калориите или ги смятат супер грешно, понеже ни ядат с кантар. Да, може да ви се струва прекалено, но реално това е тайната. Да си теглиш всеки един грам храна и всичко да е точно, понеже едни 500 калории, ако не знаеш как да ги сметнеш, те могат да те прецакат, буквално да ти провалят всичко и така нататък. 500 калории имам предвид, защото това ти е дефицита. Най-нормалният дефицит, който може да пребъде в бъдещето, е около 500-600 калории по-малко, отколкото поемате. Тоест, като си вземате кантарче, като проверявате на всеки един етикет на храната си има колко калории има за 100 грама и си теглите и си отрежете тези 500-600 калории, ще ослабнете доста бързо, лесно, ефективно, без да усещате. Третата грешка и може би най-важна от всички е отначало да кажем си прескочил първите две, минал си ги някакси, отслабнал си някакси, свалил си за 2 месеца 10 кг. Качва се на кантара след 2 месеца, гледаш, 10 кг съм по-малко. И почваш да се отпускаш. Почваш лека по лека, неусетно, незнайно да се отпускаш, да хапваш. Накъде ми води мисълта? Още от начало, когато решите да отслабвате, е хубаво да се седнете на газа и да си кажете, за да го направя ефективно, за да живея максимално, нали, здравословен живот и така нататък, трябва да се смените абсолютно всички, нали, вредни навици. Да ги смените, буквално да ги изхвърлите от менюто си и от ежедневието. Тоест, още от начало, когато започнете, трябва да започнете с идеята, че вече ще живеете и ще ядете по определен начин. Тоест, ще си смятате калориите, ще ядете по кантар и ще се движите малко повече. Ако тези 3 стъпки ги спазите, ви обещавам, че ще бъдете една много по-добра ваша версия. Минимум ще отслабнете, минимум ще се чувствате по-добре и минимум ще сте супер здрави. Така, това видео го правя, за да ви помогна естествено и да ви подсетя за какво ще иде реч в новия ми канал, YouTube канал, който правя. За какво аджеба ще говорим? Ще си говорим за тези неща, ще си говорим естествено за стероиди, за калориен дефицит и за много интересни неща. Нали, който му е интересно, иска да си промени живота, иска да бъде една по-добра своя версия, нека ме последва. Бъдете живи и здрави. Аз си правя кардиото гол, на село съм, тъй че живи и здрави.